Добре дошли в Disputes.online, революционната платформа, където всеки може да създава спорове и да прави прогнози за всичко и навсякъде. Нашата платформа е създадена за всеки. Независимо дали става въпрос за спорт, социални събития или просто приятелски облог, създаването на спор е лесно и интуитивно. Участвайте, като правите прогнози с нашата вътрешна валута QOT. Без истински пари в залозите, за да е забавно и безопасно за всички общности. За разлика от други платформи, Disputes.online ви позволява да създавате свои групи, идеални за стримъри, офиси или всяка общност. Предлагаме дори дълбока интеграция с игри като Alias, където печелившият резултат се определя автоматично от самия геймплей. Споделянето е лесно, използвайте вашите уникални QR кодове или линкове, за да каните приятели локално или глобално. Просто сканирайте и сте вътре. Печелете QOT чрез нашата реферална програма, като правите правилни прогнози, или просто вземете месечната си дажба от 10 Quantum of Truth токена. Присъединете се към Disputes.online днес и започнете да печелите заедно с вашата общност. Създавай, прогнозирай и печели.